За първи път у нас земеделците имаха възможността да видят зърнокомбайна New Holland CR11 в действие на полето. Домакин на демонстрацията бе стопанството на Димитър и Камен Шишкови край Бяла, Русенско, а организатор Интерагри България, единственият официален партньор на New Holland за страната. За пръв път в България CR11 дебютира в реална работа на полето. Показваме тази наистина уникална машина с чудовищна производителност, която надгражда значително предишния флагман на New Holland CR1090 по отношение на производителност, по отношение на загуби, по отношение на нисък разход на гориво. Отново New Holland показват, че могат да надскочат значително себе си и са водещ производител в прибиращата техника. Заяви Даниел Минев, изпълнителен директор на Интерагри България. Всеизвестно е, че New Holland постави настоящия световен рекорд по производителност при прибиращата техника с зърнокомбайна CR1090 през 2015 година. От тогава до сега този рекорд не е подобряван. През 2015 година с CR1090 New Holland постигна 100 тона на час производителност и прибра 800 тона зърно за 8 часа. Новата генерация CR11 значително вдига летвата с капацитет от внушителните 150 тона на час. CR11 постига това благодарение на подобрена система за увършаване с по-дълги ротори, достигащи 3,6 метра, увеличен диаметър на роторите от 560 до 610 мм за по-бързо прибиране на реколтата от полето, трисекционна контра за улеснено сервизиране, Twin Clean система, патентована двойна очистваща система с площ от 8,76 квадратни метра за по-бързо и качествено очистване на зърното. Интелигентна автоматизация IntelliSense, система за автоматична работа на комбайна, която непрекъснато следи всички параметри и управлява машината без намеса на оператор. IntelliSense предлага избор между три стратегии на работа – максимален капацитет, минимални загуби или максимална чистота на зърното. Това, което се струва да отбележим по отношение на новата генерация CR11 е изцяло редизайнатата машина. С тази нова концепция, която е наистина уникална, тя е изцяло различна, разбира се, стъпвайки върху 50-годишната история на двуроторната техника, тя пак е двуроторна машина, но редизайната е изцяло от нула. Тя постига огромен скок в производителността, като в същото време това се постига при нищожни, близки до нула загуби и изключително ниски разходи на гориво. Защо това е съществено? Защото в съвременното земеделие това, което е необходимо и което се търси, е всъщност точно това – висока производителност, ниски загуби, ниски разходи. И това е ключово за бъдещо и успешно земеделие в бъдеще. Подчерта още Минев. CR11 е не само мощна, но и умна машина. Сензори постоянно измерват налягането върху ситата, а автоматично странично разклащане гарантира равномерно разпределение на материала. Това води до минимални загуби и максимална ефективност, дори при наклон на терена до 28%. Интелигентната система IntelliSpirit използва два радара, които следят схемата на разпръскване на растителните остатъци. Резултатът – напълно равномерно покритие по цялата ширина на хедера. Използва се сечка с 88 ножа и 67 контраножа, гаранция за оптимална раздробеност и разпределение на остатъка. Но дори най-добрата машина се нуждае от правилна поддръжка. Един зърнокомбайн работи в рамките на 15-20 дни максимум в рамките на годината и е изключително важно той да бъде подготвен правилно, рано, още преди да настъпи кампанията. За това е съществено и земеделците да разчитат на официалните сервизи, на официалните партньори, не защото са официални. Това, че са официални, означава, че са проверявани, сертифицирани от производителя. От друга страна означава също и, че се работи директно, клиента работи директно с производителя по този начин и зад клиента стои не само фирмата, която е партньор, не само фирмата, която е доставила, в случая Интерагри, ние сме доставили тази машина, но New Holland стои зад нас с целия си опит от 125 години на пазара и гарантира, че ако възникне проблем с тая машина, той ще бъде отстранен максимално бързо.
Повече информация за новия комбайн New Holland CR11 може да получите от Interagri България на interagri.bg. Интерагри. Успяваме заедно!